За 15 години над 3000 деца и родители са намерили подкрепа и помощ в столичния комплекс за социални услуги за деца и семейства. Тази годишнина стана повод екипът ни да влезе в единствения център Майка и Бебе, който приютява бремени жени, останали сами без жилище и подкрепа, с риск да изоставят децата си. Много от тях, минали през тъмния път на насилие и отчаяние, са успели да стъпят на крака, да отгледат децата си. Репортаж на Мария Чернева. Тя трябва да е в 8 клас и съвсем не е време да става майка, но детето ще отвори нова, по-светла страница в нейния живот. Баща ми не го познавам, майка ми е в чужбина. Когато бяхме 7 годинки, бях изнасилена. Отгледала братче и сестриче, казва, че е готова да отгледа своя бебе. Дори повече, казва, че бременността й не е случайна и детето е желано. Момиченце, момченце? Момче. Момче, мислиш ли за име? Денислав реших. С таткото се разбираме много чудесно. Mm-hmm. И ще си задържа детето. Попаднала сред останалите момичета в центъра, Галя е силно окуражена да завърши училище, след това иска да изкара курс за фризьорка. Загърбила объркания си и сложен живот, детето ще й даде нов смисъл. И празникът на комплекса за социални услуги е поредния повод да благодари на специалистите тук за подкрепата. Като започнем от едно от най-важните неща, за да са тук, подслон и защитена среда, то до материална подкрепа, психологическа, търсене на работа, на квартира, завършване на образование, работа с подкрепящата среда на клиентките, семейство, приятели. Останала без подкрепа и подслон, Маргарет намира тук нужната топлина и сила, за да продължи. Избягала от родния си град и социалния дом там, където вместо да й вдъхват кураж, и убеждавали да се откаже от детето. Виго, не можеш да се грижи за него. Каквото и да направиш, дори да дойдеш тука, тук ще само 6 месеца. Ти няма да можеш да си останеш повече. По-добре не го прави. Пощрава да го оставиш? Да, да, аз стреса зор дойдох тука. И здрава. При положение, че това е в правото ми. Аз искам да си го гледам. Нейният Леон вече е на 10 месеца и само да проходи ще тръгне на ясла. А Маргарет ще успее да завърши 11-ти клас по пътя към по-голямата й цел – интериорен дизайн. Даже в момента изкарвам курс по английски. Това, че имам дете, не значи, че... Да, 17 съм. Да, имам дете. Да, не му е сега времето. Знам, но това не означава, че трябва да си спра развитието и да си кажа, ето имам дете, аз не мога. За 9 години работа в комплекса, специалистите на Анимо са подкрепили 200 майки с техните деца, 30 са били непълнолетни.